се само снимате и каша. Да, да. Хайде, няма, не искам. То и аз го смущавам. Няма, може по-напред да сме. Той може да се така. Ще издаде, сега ще направим завой. И ти ще минеш напред. Като мечка говорим. Питам, че я изпада с тебе по севера. И така се седи с това вече, я му трябва да му сниме как ще го снимем, само че го отоява.